The kind of guy that would say, hey baby, let's get away, let's go someplace, huh, where I don't care. He's the kind of guy that you give you everything and trust your heart, share all of your love till death do you part. I wanna be what he wants. And when he's lonesome and feeling love-starved, I'll be there to feed it. I'm loving him a little bit for each day. Turns me right on when I hear him say, hey baby, let's get away, let's go somewhere. Oh, baby, can we? Why, I don't care. Излезнах и видях колко е голяма колата, не мога да повярвам, че толкова голяма кола сме карали. За моята е малко. Ами, какво да ти кажа, влюбена съм в тази кола. Много красива и адски готина за управление. Шестата серия е уникална кола. Може би ще е следващата кола това. Идеално беше, просто нямам думи. Организацията и от колите са чудесни, традиционно чудесни, много добри, много сигурни. Истинско удоволствие да се кара такава кола. Всичко е перфектно. Колата е страшно стабилна и много ни харесва, невероятно. Аз казах, това е моята кола.